Здравейте, аз съм Тото и вече съм очилат. Както знаете, в предаването с Сами Хостни станах и си тръгнах. Не защото Сами ми е скучен, а просто защото много ме заболе годата. После се оказа, че имам астигматизъм, диоптри. Абе, приключение. Така да е, вече ще ме гледате така. Тото, Михаил Билалов. Приличам на Михаил Билалов. Мога задам въпрос за 100 000. Така, благодаря ви, че гледате и си изкарвате хубаво. Сипвайте си кафетата. Ако ни гледате вечер, знаете, сипвайте си от другото, защото днес на гости е един много за мен интересен човек. Един човек, така, за него преди време, не знам дали беше много отдавна, ще се объркам тук. За него преди време казаха красивата Рокфелер приказка, за която мен много искам да си говорим с него, не само за тази приказка. Рокфелер приказката, бизнеса остай. Той върви, окей. Или не върви, окей. Все тая. Въпросът е какъв човек стои зад това нещо. Зад успехите, зад провалите винаги стои един човек, там са причините. А тук този човек е огромен човек. Имам няколко срещания с него, няколко епични, две от три, от които той не си спомня, не защото сме пили. Да, на едно пихме. На последното. Но едно, две, три, които той не е знаел, че аз съм там. Ето, сега ще го изненадам, като му разкажа вътре за това. Така че на гости ми е човек, който прави всичките дивотии, които можете да се сетите като младеж и прави абсолютно най-добрите бизнес решения като възрастен човек, бизнесмен, родител, баща. Така че при мен е цялата палитра. Цялата палитра. Човека с душата. А именно Даниел Бачорски! Благодаря ти, брат, си жив и здрав. Аз ще си попърво. Мерси много, че приемеш другото да дойш, защото ние се разбрахме за един път това, че ти имаш някаква работа. И викам сега втория път нещо ще се фръсне. Ще кажа, обаче... Мъжки. Допедавец съм си аз цял живот, така че. Аз не съм казал такова нещо. Шишите как я съм те видял за първ път, преди да там да подкараме в разговорите. Дай. Не, годината ще я объркам. Предполагам 2017. 2018 може би даш. Леле. Ти участваше под някаква форма в 359 хип-хоп наградите. Да. Дали беше като спонсор, дали като някакъв човек подкрепя събитието, пръща излъж. Чистач основно. И ми дарох и връчили награда. А за хората, които не знам дали има такива, които не знаят с кого говорим и какво ще разказвам, фирмата е Бонана за Бачорски. Ето, казах го, за да мога да продължа по това, което казвам. Искам да кажа за наградите. И, брей, по едно време, ние сме там, а всичките рапъри. И по едно време гледаме едно момче, така, вече почервенел. Готов. Да. Готов. Викам, брей, да, викам то, ай той, ай ходи така. Викам, това момче, добре ли е там в една част? И по едно време вече той ще излизаш да дава награда. Но той неговата награда я беше взел преди това много. Не помня каква награда даде, какво спечели. Най-обкай звездник човек. Да, това беше най-епичното даване на награда някога давано. Така че искам апел към всички, които правят награди, ще правят награди. Ако имате да давате истинска хубава награда, той може би вече не, но някога вашия човек беше Даниел Бачорски. Той излизаше много над наградата. Yeah! Той се вече беше спечелил преди да даде на изпълнител. Така даде тази награда, брат. Това никога няма да забравя самото ти изражение. Виж, така го прочете това име, че то беше крещене 3 минути като Слави некога преди време. Сеща... Бат, аз изпотих, ти разбираш. Бат, ти посрещаме. Тук направо ми. Беше велика ситуация. После разбрах, че даже нали, че ти сте поканили за награда, защото ти преди това излиза на сцената пак за нещо. Не, абе, беше бати приключението. Викам, какво стана тук? Той за награда ще дава. После разбрахме кой си. Разгледах естествено за бизнеса ти, за нещата ти. После се появи в едно друго предаване, появи се в Шеф под прикритие. Вече там се разцепих човек. Изкефих се много. И години по-късно влизам във Варна. В... Ти беше ли сме тогава? Бехме дома. Да си майка. Не е топове, човек. Не е топове. Не, това не е дълга история, но това е кратко. Съвсем казвам ти, за да знаеш с кой си говориш. Не знаеш, че сме се срещали. Или оттам след ще говорим. Влизаме с Симеон двамата, точно така. В Варна, в Морската градина, на входа, там е пише Варна. И ще тръгваме надолу към дискотеките, не знам за какво. Съм бил покорен, мъртво пиян. Не, бе, не беше пиян. Не беше пиян. Не. Възможно най-възпитано дойде при мене. Казвам, Тото, здравей. Аз казах,
Здравей, това става доста Стам време след наградите. Аз съм номер едно. Дойде, остави ми една визитка и каза, ако нещо някога ти потрябва. А, стих си. Ето, ти знаеш кой съм. А, така ли? Първо ме питал. А, знам кой е. Знам кой си. От наградите? Да. Аз също от наградите. Чай, това в дискотека ли? Не, бе, в морската градина. Това беше точно от хотел Черно море надолу. Да. Точно така. Към... Точно не, така. Не съм го питал, знаеш кой съм аз. Да. Ще ти кажа, аз тогава много добре си спомням, се едно беше вчера. Да. Аз ходя с жена ми. Я викам, леле, край, това е тото. Това да. Е много шанс, ти разбираш. Сега. Какъв твой шанс? Значи, е, сега ще извънна на... Не, бе, не, стави шаната. На родопчанката, ама ще има запсува, тая да не извъна. Да, викам, не мога, човек, спирам го. Извадих си една визитка и му казах, хей, човек, аз съм чистач. А, не, верно, така ми каза. Аз съм чистач. Не, аз си спомням, това не го казвам на всеки, не го правя всеки ден. А, ти, си... а и му казах, човек, аз съм чистач. Ако някога в този живот имаш нужда от тия услуги, звънни ми, аз съм на линия. Да, така беше. А, да. Тото ми каза, аз те познавам, знам кой си. Дай, и аз викам, да, бах, майка. Ама ли мога си говоря спокойно? Мога псуваш на майки Лели Вуйчовци, бах му майката. Не, няма, бе. Бах му майката, ако не мога да кажа, бах му майката тук. Ни, тото вика, кабе, аз те знам кой си. Само чакай да кажа, ти си он е Кенеф истински. Не! Той беше културен. Не. Беше възпитан. Тогава ти ми даде една визитка. Помня. После след време ми трябваше тази визитка. Мисля, че точно тебе питах дали знаем къде е тази визитка. Мисля, че пак беше за предаване за гостуването. Да повече. И накрая, последната ни среща, вече на последните награди 359 хип-хоп тук в хотел Маринела. Миналата година? Миналото лято. Приключи целият банкет и останахме, ние се напихме. Е, виж, поседяхме това... малко. Малко често поседяхме. Често ни се случва в живота. Това са хубавите моменти. Да. Здравей, че... благодаря ти, че си дошъл. Да си жив и здрав. Много ви благодаря. Лечи си здрави. Еми, ай, да. И аз си мия ръцете и ти не, си мия то ръцете. Не, то няма микроби, ако може и на мене. Да, нема. Искаш ли? Давай. Да, да кажеш, ще ти го пипам тука. Не ми го пипай. Пред хора. Но, не, я... На здраве и на вас. Обичам ви, бъдете здрави. Чай си кажа, много хубаво пиен. Това па най-хубавото виски, човек. Ей, сега аз говоря. До тук бех аз с това. Кажи ми сега... Не, напротив. Ти от първо ще влезе с едно страшно огромно, наистина огромно извинявай. За това, че влизам с празни ръце. Много мрази такива неща. И в живота, само ако не си душманин, нали, ходиш по този начин. Не съм, обаче точно си идвам от Врачанския край. Опа, от моя край. Те сте взели всичко, ти затова няма по-мето не сеш. Май, по-ми взеха те. Циганите обичат да казват, ще изям дробчето. Да, ще изям дробчето. Харесвам те, ще изям дробчето. Оние не дробовете, там ми изяраха живота. Да, брат. Та, заради това не можах, нали, не се оправдавам, но аз ще се реванширам за другия път. Знам, ти винаги, ти кажи ми, кажи ми. Еби, първо, кажи ми, колко години си? Аз съм колкото Исус Христос. 33? Браво. Да. Значи разликата ни е за 3 години. 3 години. 3 години. Виж, аз съм ти гледал доста от предаванията и знаеш кой ми е правил впечатление? Край почна си. Ще ти кажа. А ежедневно... Не, тук светлината е такава, че не се вижда, че е мръс. Ма след малката светна... Като светна... Или като се натърлякам на животно и се доближа додолу, ще ти кажа. 4x4. Та... Знам какво да работиш с хора. Това ми е работата. Ти особено, да. Ежедневно се срещам с много индивиди по всякакви казуси и страшно много мраза някой, като трябва да му обръщам внимание, да му говоря, да трябва да не е тихо, да насочам прожекторите срещу него, да... Ей, човек, направо това ме смазва, но това ми е работата. Приял съм я, обожавам си я. В случая съм виждал доста предания, в които с човека срещу тебе, ти направо, аз знам, след 2 часа разговори, ти сигурно като се прибереш вкъщи и мълчиш 4 дена. Те знаят, да. Така е. Не, аз го гледам и го виждам и ти казвам, имам молба за днеска. Нека да не е така. Не искам да говорим за мене. Нека стане разговор. И не искам, остиги тия, нека да не са насочени към мене, защото знам какво ми коства аз да го правя с хората. Да, нека си поговорим. Това е. Благодаря ти много. Ей, между другото, знаеш какво откривам в тебе? Нещо, което ти си казва и на друго място. Ден, но ще го подхвана. Казва си, че като малък си бил много различен тип дете от това, което си като възрастен в момента, като човек от темперамент. Бил си по-затворен. Това бях знам. Много притеснителен. Само. Много притеснителен, много. Ако трябваше да говоря, си изчервявах като домат. Всички ставам базика и вика, таре бе, домата. Верно. Аз не смея си твора устата.
И това нещо продължи до, може би, 21-2. Иха, ти бая си го поносил това. Като, не знам сега Ергена дали го гледате, гледаме, има да, да, появи се една девствена на 20 и колко. Да. Аз съм същия човек. Аз до 21-2 бех абсолютен туп, разбираш. Вър. Не го казвам с лошо. Такъв е живота. Има и такива хора. Но тогава видях, че това нещо не ми помага. Това ще я да кажа, да отбележим, че ние не го казваме като лошо качество това нещо. О, не, просто не, казваме, че ти всъщност си минал през тази трансформация. Това. Да. Тогава разбрах, че това не помага в живота. Видях, че доста от хората, които са по-буст, нахакани, нахални, даже в 90% от случаите гадно нахални, дразнещо, притеснително, нали, за другия, те успяват, бе, мамка му. И си казах, дай да пробвам. Как така, дай да пробваш? Това е огромна... Трябва да пробваш. Амплитуда в... Не, ако искаш да се развиваш, дай да пробвам. Ти не казваш и дай да пробвам. Това е така, онова. Да. Това е в ежедневието, има го. И с един ми брат сме чистачи. Сме първите чистачи в тази нашата фирма. И ще назначаваме. Вече пробихме тук, там взехме няколко обекта. И ще назначаваме да, двама, трима, пет момчета. Да. Назначихме ги и ще трябва да водим събрани. Трябва да се водят оперативки и събрания, в които да, казваш грешките, казваш кое не ти харесва, питаш ги, ако те имат нещо към тебе. Да. И ще правим събрание, аз го дърпам, брат ми, викам, ама брат, аз не мога да го водя това събрание, ме е мина удобно от момчетата. Той вика, ти от ли си, бе? И аз се мръдни малки, така ми викам, мръдни си. А ти си по-малки от домата? Да, но да, съм една глава над него. Си е джудже. И така, точно две събрания ми издържаха нервите. И си казах, не, трябва да пробвам. Нищо да, не ми пречи, трябва да пробвам. И да ти кажа, леко-леко с времето видях, че колкото повече си вярваш, естествено трябваш покритие, не мога си... Това ще я да кажа, не мога да е просто балон това. Да. Не мога, трябва да има основание върху това. Трябва да имаш дума. Кажеш ли, че е З, е З. Не е Y на 6 по 9 и половина. Това е. Пробвах, видях, че се получават нещата, но това нещо то не стана от днеска за утре. О, на мене ми отне години. Години. Да, пъстър съм много като персона. Как се фърлихте точно по в този бизнес, бе, брат? В смисъл, толкова много бизнес и две млади момчета. И ти решаваш, не, че ще направите... И... Добре, кажи ми как, аз не знам. Заминавам да уча, нашите ме пращат, ние първо нямаме една стотинка. Сме Цинко и Минко, майката си трака. И обаче ще ни пращат нашите на баща ми втората жена. Казва, заминавате в Англия в колеж. Аре. Аз идвам от Абдовица, ние сме полски мишки. От Абдовица ли? Да, тук в кварталче за София. Ходихте, гледах една къща там, бълня, да, ама ми се сториха, че са много цветни. А, ще свет нас на надолу вера там. Okay. Ма да не е ефир. Ще ни много купши и ще набъвнем там. Добре. И така. Нашите ще ни праща в Англия да учиме. Имаме, аз имам 2-3 месеца, в които нямам какво да правя. Аз съм първа година студент. И му казвам на брат ми, той работеше една фирма за почистване. И му казвам, замина при тебе, нещо се позавърта да бачкам 2-3 месеца, съм близо до тебе. Колкото пари ми дадат, толкова. И 2-3-5 пъти ми отказва и ме пита, може ли бъркнеш туалетната? И аз му казвам, не. Ще пускам проксмокачки и ще бърша нещо. Той вика, не ставаш, чао. И така, на няколко пъти. И вече моето нахалство, тук даде си резултат. Да. Вземе, поработих 2-3 месеца, после заминахме да учим. Ама успя ли? В смисъл, наложи ли ти се да чистиш туалетната? Ох, бърках, повръщах, майката си тряка. Да, бре. А, не, бе. Не, защото хората, които като започват работа в такъв тип фирма, предполагам, това има най-големия страх. Според мен, не знам, ти си... Знаеш кога най-големия страх на това бачка с чистач? Да не те види съученик, бивш колега, роднина. Смятат го за срамна работа. Е, ти от ли си, бе, човек? А хаускипинг, какво толкова? Е, хаускипинг, това звучи друга да така. Тук си чистач. Не искат. Аз си това моето мото в живота. Искаш да кажеш, че чистач... Не е срамно, си чистач. Го приемат повече като епитет, отколкото като професия. Чакай, ти, ти чувал ли си, приема баба ти да ти казва или дярот или някой? Да си казва, то-то, учи бабе да не станеш чистач. Чувал ли си? Да, чувал съм. Знаеш ли, че три поколения, дай да не са три. Не, три поколения, те ние сме израснали с това. Учи маме, бабе да не станеш чистач. Да. Стига, днес една чистачка взимам повече, отколкото банков директор. Да. Заявявам... Значи ти какво учи да станеш чистач? Еми аз учих МИО, завърших, ебати МИО тук. Минах от МИО на МИЕ, не разбираш то. От МИО на МИЯ. На МИЯ. Да. Топ. Готино. И така, видяхме, че има в това сметка и решихме да пробваме, ни няма една стотинка. Това ще е да кажа, как пробвате. Това се случва. Как отиваш, тате,
тук ще правим, чупиш пръсти един бизнес. А, вика, да ти да пусне такова. Той казва, ела, вика, след 3 дена домашен дам парите. И аз вика, една си майка, те сега ги щупих. Колко пари са ви трябвали за начало? Е, така. Колко пари трябва? 20 хиляди. Е, колко пари, това са много пари, една баничарка, прокосмокачки, машини. И викам, края съм направил един списък, викам, сега ще купуваме машините. И той е петък, аз викам, в понеделник отиваме за парата, брат. Да. Намерили сме баничарка на горублене всичко. Да. И за понеделник аз се изтопал. Да. Отиваме горе. Вижте, вика, сядайте, вика, да вечеряме. Да. И аз викам, човек, мани тия вечери, дай парите. То само вика. Моля. Сега викаме, чуйте добре, седнете. Викам, айде, отече. Край. Да, чак, че се изпотих, брат. Чак, ще даде ми парите, бе. Вика. Ще ги даде, гледам, че има бизнес. Това живот, вика. Дръж това. Да. Ако имаш шакъл, ще се научиш как да ги правиш нещата. Ако нямаш шакъл, ще ходиш бос. За 20 хиляди ще видите през крив макарон. Тук се обръщате, защото ми отказахте да ядете и се оправите в живота. Значи искам ти кажа, че не му говорих. Колко лекъв урок е това? Мая лекъв урок е това? Една, две години на този човек не му говорих, на моя баща. Направо ме сипа. Днеска, ако ме питаш, това беше най-важният ми ден тогава. Защото това ти действане няма да ти дам, няма да стане. Тук или ще се пречупиш, ще тръгнеш и ще покажеш, че можеш. Да. Или ако ми беше дал, аз по никакъв начин нямаше ги приема по този начин, по който сега знам колко са 20 лева. Така е. Тук не почна с него екшена. Голямо перде е. Братите ми и сестрите казват, че е милионер. Братите и сестрите? Да. Колко брати и сестри? Трима брати и една сестра. Демек сте четири момчета и една сестра? Да. Аре! Аз бях при Сами на един подкаст, ми извика. Ама ме... Сами, да, Сами беше на гости тук, каза, че велик. И разказах му една история, ще ви я кажа, няма проблем. Знаеш ли, днеска в разговора с тебе, не знам защо, явно си такъв човек и предразполагаш. Искам и ще ти кажа някои неща за себе си, които не съм ми казвал никога и които са всъщност част от моя живот. Но ще ти кажа след малко, ще се върна на темата, що казвам братите и сестрите, да, пък имаме една сестра, аз и не сега му казах. Напиваме се на един 6 май на Гергиов ден, един ми брат е Георгия Мана, Тараби, аз брат ми, другия ми брат и баща ми. Вече почваме там от 7, 8, 10, 12, 2, кеф купон, танци, майко, оттам минаваме на Реване, е, мъка, това е балкански тате, купон. Брат, прегръдки, гол до кръста. Баща ми е 6 години, обаче той е бати тупана, той е младеж, момче, страшно е. Голямо парче е. И в един момент той вика, момчета, трябва да кажа нещо. Викам, старши, ти като ми го кажеш, това аз ми се обръща... Така, дропчето, така. Викам, ми отива в гащите, спри. Той вика, не. Помните ли, еди, коя си беше ми гадже, те са разведени с майка ми отново, да, много, много малки. И вика, помните ли, е тая мацка? И аз казвам, да, тя много красива. Но, викам, какво става с нея? Е, какво става? Дойде един ден при мен, тя си имаше всъщност мъж. Аха. Викам, значи вие... Той вика, да. И като дойде при мен, ми каза, Данчо, мъжа ми не мога да има деца. Викам, стига. Копале, разбрах, какво ще ми кажеш, велико. Чакай, то продължава. Ако е това? И викам, ти какво? И тя вика, казва, нали, направи ми едно дете. Да. Явно му оправиш деца. Явно. На покал. Цел квартал има. Пет бройки. Да. Вика, направи ми едно бебе. Нема казваме никой. Да. И мъжа ми не знае. Аз затова не казвам имена, защото... Викам, стига и ти, ей, като ти отиси, една, трябва да помагаш в този живот. Така е. Викам, хората, така е, ма. Той помогна на мъжа. Това помощ ти. Много интересно. Като мъжка се удали, солидарност ли да го приемам? Или на нея, или на кой? Да. Или на нас? Да. Той вика, не. Не, така. Викам, добре, хубаво, що водим този разговор? Да. Не, вика, по две причини. Първо, жена с това име, с дъщеря, това име, да. Вие не пипате. Много, не пипате. Много добре, че е казал. Викам, що, какво става? Вика, какво става? Вече на такива години, на които тръгва и може да има толкова, вика, пъстър и малък и цветен живота. И шанс е огромен, точно колкото не съществува, че утре ще ми я доведете и ще трябва да запозная с тая. Разбира, това ми е щерка. Да. Така че питаш я. Ти имаш ли майка тази? Така. И се обръщаш. И си тръгаш. Бягаш. Да. Мали бе, типа, не мога и кажеш, ей, ти си ни не сестра. Не можеш. Нищо, просто си тръгаш. Да. Искаш да кажеш, че ти знаеш за една твоя сестра, която тя не знае, че ти е сестра. Да.
Това ли ми казваш? Моля, поздрави ме. В ефир. Ама... Не. Брат, това е живота, виж. Това е бати историята. Готино е. Е, добре, ти смяташ ли някога да ѝ кажеш на тази жена? Не. Да кажеш, виж какво, ние сме брат и сестра. Не. Стига, разваляш. Знаеш и разваляш много. Ти разваляш цялата представа на това момиче за нея самата, бе. За нея, за родителите. Родителите разбират, обърква се, става. Ти поколение наред ги увреждаш. Няма смисъл, живей си, живот е хубав. Това е ми помогнал си, гледай го като support, като help. Да. Това е. Викаме, старши, ти ще ни... Правиш ли още такива срещи за напред живота? Той вика, на здраве, нямахме отговор. Така че и ти има и мулва мръста, баща ми. Да, той, не, той знае, че другите са момчета и не има какво, той казал на сестрата. Са момчета. Е, ама имам четерка. Е, ти ме. Не знаеш? Не знаеш? Май, ти, да, имаш дъщеря и? Имам госпожица на 2,7 месеца. Емели, наричам я Буря, защото е... Ева ти органа. Това е немтон. Ни се кара, ни се води, ни... Не, е... Само едно те ли имаш? Не, и ми се роди момченце на 7 месеца. Значи, аз имам син на 2 годинки и 6 месеца. Не. Да. Кой месец е дъщеря ти? 1 август. Е, мое септември. Е. Точно така. И имам дъщеря. Ето това не знаеш. И хората не знаят. Е, как бе? Родите се преди... Оле, гледайте. Не знаят на колко е дъщеря. Ушто, кога не. И имам дъщеря на 41 дена днес. Да. Е, значи ти през 2 години и половина. Да, като, почти като при вас. Почти казвам, защото вие сте четвърта. Само минават някакви мисли през главата и почвам се пота. Да. Да. Така че ако искаш да ги запознаваме, защото аз имам голямо момче и малка дъщеря. Много си кеф. И ти имаш... Още са малинки. Но може да излезем един път да пием едно кафе си и играят поне тия, защото не може, същото го не слуша главата. Тото ме кани на кафе. Гонат. Само да ви кажа. Какво? Какво? Обещано! Супер! Я ми кажи, колко човек работят за тебе сега? Как се управлява такова чудовище? Аз предполагам, че те минават и преминават. Но... Не, имаме постоянни бройки, които са заети заради договорите. Стига това, хора се управляват. Някой ще ти каже много трудно. И то наистина не е лесно. Имаш предвид типажите хора ли? Като цяло хората. Да, я ми разкажи за това. Имам в момента горе-долу около... Във всичките параграфи имам около 700 души. А, мамо, ти имаш село? Не, виж, не са толкова много. Да, звучат доста, казвам го, не сме и 5000 или 7000, 10 000 души, но не са и малко. Ема, брат, това са 700 семейства, които имат доход от твой, от тази дейност, бе. Да, така е. Това е невероятно. Да се дава работа на толкова много хора, бе, брат. Не е това, че не е толкова ли... значимо и не е толкова трудно. Не ли? Така, че... Отговорността не е ли огромна за това нещо? Има, разбира се. Ние сме вземеш... 15 човека и аз виждам за какво става въпрос. Да кажа, мислиш, като идва 20-то число или като идва Великден или Коледа или който и месец да идва, знаеш, че тия хора считат на тия пари. Точно така, за това искам да кажа. Сега взема парите, хол ги ступам насам натам. Да. Си купа още 200 неща. А това са на 8 да се направя на утно. Като знаеш, че, виж, първите ни 3 години в бизнеса ми бяха пократителни. Какво значи това? Еми означава, че приходът ни беше примерно 526 лева. Първите примерно 6-7 месеца. Да. Оборота. Да. На мен и на брат ми. А ние имаме, аз, брат ми, кола, гориво, препарати, обикаляне, живот, ток, да. Вода, такса, човек, нужда дневна, паста за зъби и така нататък. И тогава разбрах, че кофти някой се подира с твоите пари, които си ги изработил. А имахме такива клиенти. Как? И като те... как? Кофти е, като не ти яде парите и те изпикае много хубаво. И ти приключваш. От тогава вече знам, че не мога да се подиграваш труда на хората. Сега, по принцип, ако си тръгне без да те предупреждава, нали, ти не му даваш заплата. Да. Става от днеска и си тръгва. Е, чао. Той не ме предупреждава, ти си длъжен и законът ти казва, не му давай заплатата, която е изработил, защото не те е предупредил. Да. До ден днешен, ако ще и сега си тръгне, и вчера да си е тръгнал, или както и да ме изпикае, е закон, парите си ги получава толкова, колкото са изработени. След като той е решил, жив и здрав ден, аз съм ти платил. Аз за мене съм чист, разбираш. Майната им. Имах една страшна ситуация, в която отиваме и ще правя сега първата българска вратка схема.
Преспознат, ще чистим една сграда на една институция. Да. И то нашия посредник вика: Дани, отиваш, среща съм ти, направил всичко. Точно уредено е, вижте се, разберете се. И аз му казвам: Дидо, само ми кажи малко по-рано, какво се преоблекаш, защото аз съм чистач, до къде се бъркам, нали? Ще му отида лайня целия и мръсен, потен, гаден, ще мирише на... И трябва да се разбирам с сградата. Той вика: Не, бе, брат, няма проблеми, всичко е наред, аз съм се оправил. И ми звъни кучето, мръсне и ми вика: Тръгвай. И аз му казвам: Не, ти казах, че трябва да се преоблека. Да. Всичко уредено, да. Слизам, паркираме с баничарката с брат ми, слизам аз с целия мръсен, черен. Он е само ме погледна. Ти ли ще ми чистиш? Шефа, къде ти? Аз съм шеф. Ай, къв шеф? Ние сме двама души, аз съм шеф. Казвам, аз съм човека. За среща. Това само ме изгледа и ми вика: Ти четири етажа сграда, виждал ли си в моите момче? Ая, взеш телефона, обърна се. Вика: Кажи. Мамичката му аз, значи. Викаш, знаеш. За съжаление, посрещаме по, да, по дрехите, по колите. Това е закон. Да. Не прави много майковти. Виж колко интересно е. Ти 4 пъти вече ми споменаваш такива стигми, догми на обществото. За чистача, за това, че трябва да си, децика, поне си лъснат за влизането, за такива неща. И да, по това те посрещат. Като си... вече... Добре, да, като си го видял това нещо и си го видял и в бизнеса, не си ли имал един момент, в който кажеш: Айде майната ви, айде майната ви, отивам си в Англия, отивам да правя друго? Не, никога. Не е ли нормално да се умориш, да тръгнеш да се отказваш? Нормално е. Да, бе, нормално е. Но и как реагираш? Еми, аз съм също и същия извратеняк, брат. Не се отказваш, не можеш. Виждаш, не се отказвам, защото... Абсурдно е. Защото ще ми е по-тъп. Виж са, аз имам един принцип в живота, сега не знам дали мога да го обясня точно. Предпочитам да се проваля от липса на... от липса на талант, отколкото от липса на пробване. Отколкото от липса на желание. Ако не ми достигне таланта и се проваля, пито потено. Но няма да се откажа, защото не ми стига желанието. Или желанието ми винаги е в повече. От... И според мен това е това, което винаги ме е бутало напред. Защото имам много желание. Не имам толкова талант, но батко, желанието ми не мога да се побере нито в тялото ми, нито в блока ми, нито никъде, разбираш. И когато правя нещата, които хипотетично, защото талантът е хипотетичен, не ги мога, това не значи, че няма да ги направя. Чакам целта, която имам, тя да се откаже от мен, но не аз от нея. Разбираш? И така е било и с хип-хопа. Така беше и с подкаста в началото. Така беше и с YouTube изобщо генерално. Докато вече ме не изритат през вратата и даже и пред вратата да ме побият малко, до тогава не си тръгвам. Липса на талант, колкото искаш, но липса на желание, никаква. Видиш? И така се справям с всичките неща, които може да се кажат за мене. Може да ми е трудно, нали, нещо да съм имал момент, в който искам да се откажа. Но просто заради това не се отказвам, защото аз това ми е мантра. В живота. Въпрос. Знам, че таланта ми не стига, щом не съм се отказал поради тази липса, няма какво друго да ме спре, разбираш. Да, да. И затова винаги продължа. Не стига, имаш много талант. Аз ще ти кажа. Сега изглежда така. Пак някакво връчване, някакви награди. Нещо беше хип-хоп, но не знам коя година. Аз се направил на пастет. Ти много ги обичаш ти награди. Та година ще ходим. Там съм ме какво. Ти каза, не мога ме изриташ, Марче! Да, пред вратата и трябва малко и да му побият. Сутрин ставам, често ми ставам, ставам много рано. Сутрин тръгвам, пътувам, Бургас, Варна, нещо, върта, Сочи, градове. Неки километри човек, да. Да, карам. Затова и сега не ти купих подаръка, който исках, защото пак пътуване, вчера, да, Бургас, онлайн Бургас. Не можах, пък нема и нищо, толкова разговори изключих, разбираш. Не е нужно, не е нужно. Не, да, бе, не е това е нужно за мене, не е за ситуацията. Да, разбрахте. И ставам рано сутрин, имах един период, в който като тръгвам, така трябваше. Ставам 5 часа, 4 часа и тръгвам. Там има един черен път, стар път, по който минавам. В колата си пускам, имаше една твоя песен. Бога ми, сега не мога да се казва. Не е нужно имената, аз не ги знам баш. Обаче, идиот. Да, като го сериозно запееш, разбираш, и за живота, и цял ден това нещо ти се върти в главата, разбираш. Тия думи, тая песен,
от сутринта и то ти дава желание и ти дава сила да, да къртиш, бе, да си е, там, да бачкаш. Е, радвам се, че съм вкарал. И нали награди, ще даваме награди. Аз изобщо Тото, къде Тото седи, аз го чувам, че сме там в тълпата. Обаче той ми, той ми е в главата, разбираш. Да. Я ще давам награда, ама не знам на кой, разбираш. Обаче аз знам, че Тото е там и викам, не, аз трябва да кажа. И трябва да си кажа моето, бе. Да си го кажа. А сега е ми трибуна и микрофон. Почнах. И само хип-хопа така и така да кажа, нали, да продължавате. Защото за мен хип-хопа е много неблагодарна работа. Така си мисля, без да я познавам. Да. Къртиш, рутиш, ни си чалгар да изкарваш пари и се ти е, и еби му майката, се са недоволни и се те харчат. Да, да, така. И точно тогава на микрофона и казвам, нали, тази песен твоя, Тото, ще тогава пък не ми излизаш от главата. Това са уния неща, които в ежедневието те ти помагат, бе. Затова и хора, моля ви, не, никога не спирайте да го правите. Така че и сега ти казвам, имаше бати таланта, ако ти си пишеш песните. За жалост аз то се мисля, че, мисля, че точно това е проблема. Не, но... да спираш. Има един въпрос. Кайдан. Сигурно си имал доста мечти във времето. И да, сигурно много от тях си покрил, ти си ги изпълнил. Имаш ли сега мечта, която ти е на дневен ред? Много ми беше интересно. Да, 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 но сега аз съм и повече семейни. Не, така да, кажи ми за твоя мечта. Ми, в момента си мечта, единственото, което силно си мечтая, е да мога да си купа по-голям дом, в който да дам на децата ми всяко от тях да си има стаичка, да могат да са си самостоятелни и да ги възпитам в правилните морални ценности и как да откриват в точния момент кога е нужна тази морална ценност. И кога не е. Нали? Защото в началото с тебе си говорихме, по-скромният човек има много морални ценности, но пък това пречи понякога за успеха. Така че важно е да ги откриеш, а ти може да искаш да я прескочиш, за да успееш нещо в живота си, но много е важно да може да открива моралната ценност. А вече ти как ще я употребиш, това е друг въпрос. Това много искам да науча децата си на това. И в момента нека си мечтите ми са до там, може би заради ниското ниво на... на музиката в България като, като възможност за постижение. В смисъл, това, което може да се направи според мен чисто музикално в момента до към днешна дата, не знам кой март сме, 2022, това, което може да се направи, аз мисля, че аз и Лъчито сме успяли да го постигнем. Да. Okay. И от тук насетне и за двама ни смятам, че е изключително важно децата. Да, може би сигурно това ще бъде 3-4-5 години. После ще каме, копале, аре, давай, ходиме да разцепваме Уембли, нали? Но... към днешна дата, мечтите ми са това. Искам да осигуря на децата ми по-голям дом и двор, умра за къща, и двор, и да, музиката в момента просто не искам да става по-зле. Това е. Да, просто не искам да е по-зле. Бачкам си, праси нещата. Ютуба ми е изключително важно нещо в живота. Това, това е много важно за мен, брат. Не, не като съдържание. Много важно за мен е, ще го разкажа така. Примерно ти сега си пътувал и... и аз, е, сега съм бил вкъщи. Едното е, те съм закарал на ясла с жената вкъщи, седиме си и аз знам, че имам в еди колко си часа среща с много готин човек, с който ще седнем да пиеме по едно пиене. И... е, ти не пиеш по принцип. Да. Ще седнем да пиеме по едно пиене, ще си поговорим готино, ще ми даде нещо от себе си, от живота си, от полуките си, от това. Тук час и половина аз ще го взема, ама изцяло обогатен човек и ще отида пак си взема детето и пак жената. Това е една много яка среща с приятел. И за мен това е много важно, защото това е хем много разтоварващо, хем безкрайно обогатяващо, брат. Защото то е малко оксиморон разтоварване, то е като да разтовариш нещо от себе си, ама същото време много взимаш. Погущаш, така е. Точно така. И ми е много важно YouTube-а ми да върви заради нагло, заради мен самия. Защото това е много, много готино за мене. Идвам, взимам от тебе, давам на тебе, говориме си, пиеме и се прибирам вкъщи. Това ми помага много да се изчиста. Сега като се прибера вкъщи, ще кажа на жената, знаеш ли, Дани ме пита са, казах му за къщата, еди какво си, казвам му за това, тя ще кажа, я са ти кажи, ще говориме една седмица за тебе преди да стане време да излучим предаването. Това е много зареждащо, човек, и да ѝ разкажа, знаеш ли, от така е започнало и тази случка, и тази случка. Това е велик момент за мен, е то, винаги тоя час и половина тук. За всяка една персона, за всеки един човек, много хубаво. Много ме кефи, че може да си избираш хората, с които се виждаш. Готино е, защото не ти се пак налага да се срещаш с хора, с които не искаш да се виждаш. Децата, ти за малки, какво ще им кажеш? Днеска при тебе да. Ще идвам, в
В момента телефона ми, ако ти го покажа, без звук и без вибрации съм. Да. То е... Погледни. Леле, майко. Това са... Те не спират. Таркалак. Да. Се бати кефа в 3 часа. Си изключих звука и вибрациите. Да, бе, малко по никакво време. Така. И не, с много кеф го направих, разбираш. Да. Да са живи и здрави всички. Ще чуем малко по-натам. Много живи утре. Много чисто влезнах тук, разбираш. Да. И това пък на тебе ти е много позитивно, много зареждащо и би трябвало ти е страшен кеф. Много ми е кеф. Първо, че си избираш хората. Второ, не ти се налага да те тормозат. Други случаи има, в които съм, ей, това са... Нямаш очакване. Ще говоря с този човек, да. И той, брат, някаква игати красивата книга. Разбираш ли? Yeah. Имам доста такива случаи, това тази година. Ей, идват, брат, и като почна да разкат, и то не ми се става. Не, те става време за детето, за ясно. То не ми се става. Аз седа и си говоря с тях. Мен просто ми е интересно. Има какво се научи от тях, има какво се разбере. Сега също това ми е много важно, да могат зрителите, които ни гледат, да... Много от тях са младежи, които искат да започнат бизнес техен. А ти си прекрасен пример за това, човек. За всичките му трудности, и за всичките му успехи, и за всичките битки през това нещо, и си много по-близко до тях като хора, защото те си представят всичките, че големите бизнеси се управляват от едни стегнати хора, едни съсипани, скапани от живота хора, такива вече единствено в цифри гледа, те му казват, този човек е настинно след тая, колко, ей, каква държи, цифра е този човек, точно така. Грозно, хората, когато си представят младежи, когато си представят, че ще правят бизнес, те си го представят романтично, че те ще са тебе. Често ти го казвам. И аз и до това си го представям. Ако аз тръгна да правя бизнес, аз си представям романтично, че ще съм тебе. Че съм такъв готин, ведър, усмихнат човек, който има ирония и сериозност, огромна и отговорност, и е точен, и е забавен. И ти си рок, аз бих казал така, ти си рок-н-рол варианта на бизнесмена. И за това ми е важно да говорим за бизнеса. Как го управляваш, защото младежите, които един ден от това предаване, които са на по 20 години, ще имат бизнес след 5 години, в момента те си го представят, че ще имат като тебе бизнес. Но за да постигнат това, поне искам да разберат поне малко от тебе. Те нещата са много прости. Няма нищо сложно в това. Смяташ ли наистина? Много пъти, много хора, сега тук съм от едно известно време, съм в Инстаграм, живота го открих. Да, Дули даже го показа преди малко. Да, толкова съм смотан човек, че до миналата година. Да, бе, ти трябва. Сега вече става. И... Абе, да ти кажа, правя си честно, каквото си искам, където си искам, както си искам. Дули? Интернет, че малко. Добре. Абе, вземи подарим една бисквитка, яка тук. Всеки път. Всеки път, ето, той го гледа. А, интернет. Сега беше добре. Супер. Разкажи за... Правя си каквото си искам, както си искам. Не плащаме една стотинка. Обществено не е една. Но, тук е много важно да кажеш едно нещо. Без да пречиш на другите. Аз не преча и не тормоза абсолютно никой. Живея си така, както аз искам, това е моят прочит, но не преча на никой. Не живея на гърба на другите и за техна сметка. Разбираш? Да. Било то морална, емоционална, финансова и така нататък. Има ли такова подмятането, ми го казваш това нещо? О, има го подмятането на всеки един човек вътре в себе си. Ако аз правя каквото искам да правя, дали не тормоза и не дразне. Виж какво, това е отворено. Аз съм решил да си покажа живота и да показвам какво правя. Да. Всеки ден ми ядат газа, разбираш. Нали? От дневе получавам съобщения. Аз в Инстаграм и в Фейсбук отговарям на абсолютно всеки, въпреки ежедневието ми. Отделям време и го правя. Защото искам да покажа, че въпреки, че съм на тая позиция, тя е сериозна позиция, казвам го. Да, така е. Колкото и нескромно да звучи. Въпреки това, бачкам здраво и отговарям на всеки. Абсолютно на всеки. Трябва си човек. Не си ли човек, се губи смисъл във всичко. И получавам днес едно съобщение, в 10 часа сутринта. Как може да имаш успешен бизнес, а да си толкова прост? И аз то ми отвори апетита. И пише. И сега тук отдолу ми пише. 100% друг е поставил основите. И сега аз обожавам, защото това много често съм го чувал. И отдолу отговорих, виж сега, така е в живота. Има го. Не съм го изградил аз. Всичко в този живот ми дойде даром. Сега, не си беше... ли така отговори? Нали знаеш, че те не разбират иронията ето, в това? Виж го. Вижте, така е в живота. Не съм го изградил аз. Всичко в този живот ми дойде даром.
И сега беше ми много интересно какво ще ми отговори. Е, нищо не отговарих тогава. Значи няма, разбираш. Няма. И няма и ми отговори. А, ако се вкарам вътре да почне да обяснявам, а ти тук най-кой съм аз. За кой съм аз, това ми е любима фраза, никога не я използвам, защото в живота си имах много тегави моменти, в които чух много пъти. Ти знаеш кой съм аз? Знаеш? Аз мисля буквално някой да кажа, не ми прави ли какво си наш кой съм аз. На мене ми се случвало точно като във филмите. Дове ми каже, срещичка, покриви, тавани, 14-ти етаж, тъмни очила. Знаеш ли кой съм аз, моето момче? Към да, знам, наясно съм. Това преди 4-5 годинки, съвсем скоро беше. И така, думата смърт я чух повече пъти, отколкото съм я гледал по телевизията. И като си на 14-ти етаж и ти показват и ръба и така нататък. Е, интересно е. Това част от бизнеса ли е? Насираш се, част от живота е. Насираш се. И не ме е срам, нито ми е неудобно да го кажа. Има го. Има го. Обаче... Как се озоваваш в такава ситуация? Озоваваш се. Тръгваш си... С чистене? С всичко мога да се озовеш в тази ситуация. Пипнеш ли нечи интереси и не правиш ли каквото искат от тебе понякога в живота, а показваш, че си успешен, че можеш, че се случват нещата и те наистина се случват. И така. Набили са ти спирачка? Оф... Каква спирачка. Те ми взеха ми обувките. Ма това е част от бизнеса, като това, което искахме да кажем на хората. Да знаят, че ако бизнеса им върви, се озовават на 14-ти етаж на работа. Никога не се предаваш. Никога. Ако това е това, което искаш да го правиш и го правиш с всичката любов и отделяш всичкото си време да го направиш и знаеш, че е твоето, каквото и да мине като препятствие, каквото и да дойде, значи само спираш, поглеждаш и мислиш как да го преодолееш. Това е. Това е решението. Имам хиляди казуси. Аз, като тръгна ти разказвам, търсиха ме наскоро, искат да напиша книга. Mm-hmm. Ще ми пратят един редактор, ще ходи с мен 3 месеца, сутрин до вечер ще му говоря. Искам ти кажа, че ако издам книга, не защото съм... Просто ми е много пъстър опита. Mm-hmm. Много. Имам взривени 2 буса. Как взривени? Заплахи. Молотов. Паркирам на България буса и ми звъни една приятелка Бояна. Бояна Генова. Сигурно знаеш, че ще в едно предаване, в един филм. И ми звъни Бояна 12, аз гледам Бояна. Имам телефона, казвам заспал, викам Бояна, че какво става. А вика, Дани, карам по България и виждам един бус да гори. Мисля, че е твоя. И аз викам, ма мислиш ли или е моя? И вика, не знам, аз съм на другия светофар. А викам, обърни се, да не би аз път от Абдовица до България. Завърти един светофар и ми кажеш, мога бусне. Тя вика, добре, чакай, сега ще звънна. 2 минути, еми, твое. Айде, отивам. Те конкуренцията, буф един молотов и буса ми взривен. Живи и здрави, няма проблеми, това са нормални неща. Има ги. Чакай, да спреме малко. Не, чакай, бе. И да ми обясниш как това са нормални неща. Разбираш ли? Така. Разбираш ли, Дани? Нормални неща. Молотов в буса. Ало, чакай, жена? Чакай. Да? Абе, имам чакай, тук една чувак, тя нормална не, ситуация. Какво стана, Дани? Нали знаеш, тия нормалните молотовки. Нормално влизат. Фърли са ми една в ония бус там за нормално. Аз, ти що нема, защото ни просто слагай такива бусове. Фалшиви, да си ти ги взривяват някъде. Стереопорени. Да, да. Заради нормалността. Това не е нормално. И конкуренцията не са прости. Те ще видят, че стереопор. Чакай, ще го докарат до нас и у нас ще го запалят. Мани тази работа. Ти правиш такива работи? Ти палиш им бусовете? Не, никога. Би как ли отговараш на това? Честно не. Е, минаха не, минаха се 6-7-8 месеца. На същото място, нов бус. Още и моето втори бус гърби. Аз знам кой ми го е запалил, разбираш. Дивам телефона, викам човек, кажи ми, защо се връзваш на къла на който иде в този живот, какво правиш? И ще ти кажа още нещо, ще мина 2-3 години. Мой бив служител, който работеше при мене, отива при един много сериозен бизнесмен и ще правят конкурентна фирма. Правят я фирмата и почват да ми лазят по обектите, бой, взимат това, онова, правят, струват. Той го нахъсва, надъхва го, он е човек с възможности, сериозен човек. Обаче, да. Като ти напълна главата с глупости, да. А ти дори не ме познаваш. Вие не сте срещали с такъв човек. Оп, и ме оправят. Опрашиха ми 2 буса набързо. И аз му дигнах телефона и викам, виж, ще минат 2-3 години. Аз обичам времето, защото времето е фактор. Времето изяжда уния всичките, от които нищо не става.
или изгражда ония, които могат. Mm-hmm. Така че времето е велико. Това е незаменим фактор. И ще минат 2-3 години, ще се видиме с тебе някъде и ти ще ми се извиниш. А сега ти казвам, обичам те, бъди здрав, никога няма ти върна. Но затворих телефона. Минаха се 3 години. Този ме кани на рожден ден. Отивам. Той ми казва, брат, толкова беше прав. Обаче аз бех, напълниха ми главата с глупости, разбираш. С сума ти пари ме украдоха. Три бизнеса ми грамнава простия човек. И викам, добре, кажи ми сега, ти ли ми взриви бусовете? Той вика, и аз, кой ти ги взриви? Тогава ми се обади, ми каза, ево, аз ти ги взрих. Та буса с по една молотовка и си жив и здрав. И това е живота, какво да ти кажа? Наш мама прихотирах, буса ми гори. Заставам пред буса, Бояна ме чака, тя шок. Аз стоям с един приятел, по път го забрах, че беше се запил пред магазина и пустиняк. Ага. Вика, мела те, воля, виж фойерверки. Абе, чак само. Значи, тебе ти гори буса на булевард България. Ей, какво ще направиш? И ти тръгваш оттам, дойде си, виждаш им приятел, а, копалео. Стайко се казва. Стайко. Викам, Стайко, брат, аз имам снимка. И застанахме отпред на буса зад нас, пожарникарите изведели маркучите, он е гори. Викам, ето ще тръкнем едно селфи, ще тръкнем едно селфи, качех си го. Викам, поздрави на конкуренцията, обичам ви. С горящия бус. Имам снимка, имам. Я го намери това чудо. Оставам дори да търси. Имам снимка, обаче тя е във Фейсбук, аз тогава нямах Инстаграм. Ето е играх преди 3-4 години. И така, мисля, че най-важните неща е, като ще правиш бизнес или каквото и да правиш този живот. Да имаш повече бусове. Да не се взимаш, това ще готино. Еми, брат, какво ще. Да не се взимаш на сериозно. Вземеш се на сериозно, помислиш и си ти знаеш кой съм аз, си кажеш. Значи отекал си като, не знам, като пешеходка в Врачанска улица, разбираш. Шетел не се. А баничарка пали ли сте? Баничарка, не, те е по-скъпите неща. Бусо, те баничарките не беше по 2000 тогава. Замисли си, дай ми си повече баничарки. Той не мога да струва повече. Това няма да се разпрат. Замисли повече баничарки и това ти е номера. Мали, да, и това не са нормални неща. В смисъл, аз не знам как така спокойно. В момента ние с усмивка с такова го кажеш, но става въпрос за два запалени буса. Абе, става въпрос за заплахи. Това е най-малко. Това не ми звучи като най-забавния бизнес. Ще ти кажа още един случай. Той ми е много го обичам, защото е много показателен за това. Когато искаш да правиш нещо, как стоиш зад него? Как? Изчезват от един клиент много пари. От дома ли? Да. Аха. Ние ходим и чистим, всяка седмица сме чистачи вътре. Да. И изчезват, ама от днеска 10, утре 10, други ден 15. И стоянка и нагоре. Изчезват? Няма ги. Кога изчезват? Чистачите като чистят. И правят ми един капан на хората, залагат една хубава пачка. Да. Обаче не ми казват. Аз да. Съм и близки хора. Много сериозни хора. И ми звъни телефон. Ало, Дани! Е, сега ще ти еба путката майчина. Викам, чакай, какво ставят? Какво ми говориш? Първо обясни ми. Та. Пари изчезват, заложихме тук капан. Викам, човек, що не си ми казал? Да. Не, кажи ми, че имаш притеснения, заедно ще решиме ситуацията, заедно ще видим какво става. Не, ние тук ви фанахме, аз тук е сега 10 минути. Идвам. Умам телефона. Викам, бах, майко. Ало, здрасти, Георги, на брат ми, кой чистил? Еди къде си? Той. Викам, я пускай GPS-те. Кога си тръгнали оттам? Спирали ли са? Почва да разсъждаваш. Да. Парите сега, викам, па възможно е, знаеш ли, хора да, са. Хора са, да. Не, буса не е спирал никъде и в момента чистят офиса на собственика на една от най-големите компании в България. Викам, спирали ли са някъде? Виж GPS-а? Той вика, не. И аз тръгвам, кадем късмет, не знам какво е Стайко, пак към магазина. Пак Стайко. Човек, що го не взе сега Стайко? Ти не, то, викам, като брат, стане белят. Ела те моля на место. То вика, пак ли ще гледаме зарява. Викам, мани зарява. И тръгваме. Да. А офиса на това баровец на бизнес човека, много сериозен бизнес човек. Офиса му е тук на Геми Димитров, един луксозен офис и моите хора вътре чистят. Да. Оле ми звъни с откраднатите пари и вика, аз ще ти изкърта живота на тебе. Да. Къде си? Викам, виж какво. Първо отивам да си вие хората. Искам да проверя ситуацията, ще извън след един час. Да. Няма какво, ми звъниш и ме подкарва пак на майка до 8 глуха. Да. Затварям телефона. Влизам с Стайко при моите хора в офиса. Те са трима и чистат. Влизаш офис. В стаята с Стайко. Да, и тия чисти. Аз викам, момчета, сериозната е ситуацията. Чистихте от 9, къде си? Парите да. Ги няма.
Много е тежко положението. И вие ще ядете, ама не ще ядете, ще изчезнете. Да. А аз съм плътно до вас. Да. Сега, да. Живота е такъв. Каквото и да става, аз знам истината. Казвайте, взехте ли парите? Ще ги върнем, ще правим, ще измислим. Аз знам истината. Да. Ще реагираме. Тия не бе, Дани, не сме пипали парите, не сме пипали. Викам, вижте какво, за да мога да стана аз и да кажа, със сигурност, заставам за тия хора. Те работят много години при мене. Ма въпреки това, знаеш ли бе, ебати да, ситуацията бе. И хората. Викам, почвате и с Тайко им казвам, му казвам, почваме ги джобиме, сваляте всичко, искам да ви преджоба джобовете. Да, крачо да, ли всичко, аз съм сигурен. Да, гащи, да. Всичко. Свалихме всичко и им казвам, момчета, аз съм сигурен, всички се обличаме чисто голи, аз се обличам с вас. За да не кажете, че се подигравам. Да. А, да, да, да. Гащи, чисто всичко. Голи, от до Стайко прореда дрехите, аз стоя гостех да. В офиса на Барвец. Айде! На Карагия се, сега грозно е, нали, трябваше ги се облека, трябва... да съм сигурен. Не, слизам не, не че трябва, това си твое решение. Не, но... виж, аз трябва да си брана името. Ако този човек писне утре, че аз съм крадец, mm-hmm. аз съм до тук, аз приключвам. Цяла София, аз не мога работа. Слизам долу, буса, с който работеха и не са пътували, целият бус му изкъртих всички седалки от до. Кури, кури всичко, калници, да. Жабки, табла. Направи го на пух и прах. След това го върнах за вторични, защото нищо не ставаше. Маркучина, прахосмукачки, прахосмукачки, кофи. Всичко бе, ти разбираш и разбих всичко. Обърнах всичко. Но... всичко. Изпочупих всичко. Нямаше нищо. Звънам от това, викам, пич, виж сега какво. Аз ти казвам, че моите хора не са ти барали парите. Заставам за тия хора и си заставам аз с себе си. Идва и намирам се на Гея Митров, заповядай. Да. Аре, викаш, ако ще става шоуто, аз става. Ем, нямаш избор, трябва да влезеш. Ли те? Сега ще ти кажа. Почвам да върта и си викам, какво ще правим? Как ще хванем? Какво става? И му дигам телефона и викам, имам предложение. Утре в 10 часа всички отиваме на детектор на лъжата. До един. Аз плащам. Тримата, аз, брат ми, всички, които са били в Кюпа комуникативно или на терен, да. Ние сме 5-6 човека, всичките утре в 10, но искам ти, мъжът ти, жената ти, охраните, шофьорите, до един и там. Всичко и от твоите, които му вземат. Да, да, да. Ако детектора каже той, аз си нося последствията. Той вика, съгласен съм. Обаче 20 минутки по-късно дига телефона, Дани, брат. Айде, Дани, брат. Викам, какво става, бе, брат? И ми вика шофьора, не иска да идва. А, викам, окей, я дай шофьора си поговорим с него. Кучето мръсно, всеки път като чистят чистачите, бачка 20 години бачка за тех, влиза вътре, штрах сейфа, лум парите, живи и здрави. И сега те питам, ако ти не застанеш по този начин, той знаеш ли на мен какво име ми излиза? И аз приключвам, аз съм там. Така че ако ще правиш бизнес, трябва да го правиш с всичката любов, желание, борба и рискове в този живот. И трябва да си носиш последствията. Каквото и да става. Било то позитивни или негативни. Това е. Тази случки мога да ти разказвам, може би 1 милион. Тук няма ни стигне. Ма ние време не, ние не имаме такова време. Брат, това е. Е, остай. А, е, остай, кога, брат. Е, го бъдем, то буси тук. Ей, мале, мале, мале. Не, ако увеличиш, не се ли вижда? От, не. От, е, то е сказката, това е... Пожарникара, да. Това е пожарникара, ама, здрасти, е, имах още една. Ма много сте щастливи, бе. Е, ти лучи си. Само стай кола малко обърка. Но ти ще зазарява, че бе, ти ми говориш. Само стай кола не разбира ние, що се усмихвате. Семейно. А, гори! От времето разбрах, че трябва с усмивка и болите живи и здрави. Брат, егата ситуацията. А, я пъти. Ти не си имал ситуация в живота? Не, такива никога. Глупости. Знаеш, мисля, че да си и ти с твоето име и толкова популярен, със сигурност имаш приятели. Такива в кавички, готини. Не ти ли правят харакири от време на време? Не, не, не. Аз сигурно съм по-страшен, брат. Ти очива. Ай си от Враца. Не, аз нямам такова значение. В нашия бизнес няма такива работи, сме живи и здрави. Няма, примерно, ако твоята фирма върви по-добре от на друг, нямаме милиони заделени. Тук няма такива работи. Това е за това сериозни бизнеси. А ние сме, брат, тук забавляваме се. Спираш да правиш музика, минават 5 години, кой не те помни. Така стоят нещата в нашия бранш. И според мен и така трябва да бъде, защото не могат всички да искат да са Лили Ванова. Само тя е Лили Ванова. Така че
При нас няма такива неща, защото не е толкова сериозно. Може би ако стане, нали, като както е в Щатите, друго ще, ще е съвсем ще различно. Е ще, ще има, а възможно ли стане като в Щатите? Вече да. Вече да. Ема, то не като в Щатите. Като в Щатите не мога да стане, защото културата ни е друга. Говорим не да е да добре платено, но наистина, наистина добре платено. Не бе, Дани, то е наистина добре платено. Така ли? Да. Просто трябва наистина нова работа. А масата от мен и нашите колеги, всички те са... Ние сме артисти, ние сме мързеливи. Еми, по-голямата част са повече мрънкачи. Са по-лесно е да се оплачеш, отколкото да поемеш отговорност, нали? И те избират винаги по-лесното и просто си избират да, да мрънкат. А като дойде един инженер и направи фирма за музика, ги избива. Да. Разбираш ли? Защото човек го гледа като бизнес. А ние няма структура зад нас и ние предпочитаме да си измрънкаме нещо и да си легнеме. То е истината, че трябва да захапеш здраво и да продължиш. Да, не пускаш. Да, да. И затова първо при нас няма такива приходи. Да, може да стане. Ако и при нас се появат инженери, хора, които го гледат това като бизнес, като хора, които започнат да работят с млади изпълнители от сега, да им обясняват, че има стил за културата, има стил и за пари, има стил и за имидж, има стил и за всеки неща. За всичко, и да, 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 и да се избере ниша, да се работи по ниша. И това е много дълго и широко. Но да, в момента на българския пазар навлизат една-две такива фирми в поп-музиката. Може би по-сериозни, но близките 5 години, 6, осезаема промяна не виждам. Но след 10, да, определено. Определено ще могат. Те и в момента могат изпълнителите. По-голямата част не, но така е във всички. Всички, които имат фирми за почистване и хаускипинг, са на това ниво. Еми, същото е и при нас. Okay. При едните се изкарва, при другите, абе, ти знаеш и какво стана. Какво стана? Абе, нещо стана, нали? Така че аз не вярвам да има особена разлика, просто прихода и териториално фирми, там е много по-сериозно. При нас друга бира. Всякото ми говориш, това нещо, какво замислих. 10 години. Толкова е динамична обстановката в момента и бурна, и турбуленците е толкова здрава, че аз не мога да си представя какво ще след 10 години. Което да, наскоро се замислих, нали, за нашите деца. Ти поне си са в моите обувки, нали, ние сме заедно в този коловоз. Ти представяш след 15 години, какво ще бъде? Някак си преди... Не страхва човек преди 10 години, като си представях 10 години, си представях по-бавно темпото на развитие, на нещата, на всичко около мене за обикалящо. То се оказа, че тия 10 години наваксахме се едно 30, а от сегашните 10 натам имам чувство, че за тия 10 ще наваксаме 100. Okay. Просто то таймфрейм с гъсти се. 10 години вече не изглежда по този начин. При 10 години телефоните бяха с копчета. Сега и аз съм го пипнал, я не. Само казвам от вкъщи там на онова. Обади се на еди кой си. И то свършва и работа. Чуваш ли ма еди кой си там, Алеся, Алесета. Обади се на петкан и тя звъни на петкан. А беха с копчета. Преминаха към екрани. Сега даже ги не пипаме. И това за 10 години. Още, само Бог знае. Да, и така че, така че да си представя точно за 10 години на моите деца, това като, вече е като да си представиш 100. Затова ми е малко по-сложно, затова гледам възможно най-бързо да им предам каквото мога, защото сигурно няма да има да давност. Таблети, да гледат телевизия, даваш ли им такива? Не, на, малко, на Доминик, това е сина. На, не, на Додо, Доминик ли си казва? Додо, да. Аз исках да си кръста, е сега да ни кръста момчето Бранко или Доминик. Да. И жена ми вика: ти си циганин, вика по душа, разбираш. Това е заради квартал. И аз викам, ти дали си, Бранко е циганско име. Тека не е циганско, това е мангасарско. Ако искаш... Ама не е така, брат. Ако искаш да, не е така, да обидиш цигани в днешно време, ще да, циганите, то на цигани не се обижда. Да. Кажи му мангасар. Мангасар? Ужас. Значи, казвам ти, обръщат му се червата. Не, няма. И тя ми вика, ти си мангасар. Знаеш къде ме пипнеш? Хърлям малко. Чисти малко, да няма яда, бе. Няма, дърпа си уискито като... Да, Доминик. Ами, по принцип... Доминик много ми хареса. Забелязах. Накарен дом. Еми, и ние искахме му викаме дом, но той, наш, той са кръстил сам себе си Додо. Додо? Додо. Е, той, защото баща му е Тото. И си вика си... Да, бе, аз това викам и сега сме Додо и Тото. И си вика Додо. Няма те карам да пиеш. Защото... Да ти кажа... Нема, аз съм тука, аз нямам проблеми. Аз мога да си пина. За Додо... Не, че не му даваме, той просто няма интерес към това. Ние сме му накупили много колички, топки, всеки такива неща. И той играе с това. Нека си не, не стига питам до телефона. Като си кача снимка, че Емели да? Е набарала телефона
и 86 милиона отдолу. Майки от 82-а година ми вика, ти психопат, мръсен, долен. Изкриви детето. Майката му е ба, разбираш ли? Изпри с тия близалки. А, Захарта. И го загащи до кръста. И да си мие зъбите. Мубриците и зъбите, да. Аз си качих, пускам я прохожда нашата. Да. И я пускам да ходи, я гледам на третия метър, тая като се съпна. Еми нормално, какво? И пада. И предния десен зъб. Удари ли го? Олете. Тя паднала добре. И аз добре. Си качвам на един пост и викам и сега с снимка с Емели, с чупения зъб. Да. И питам, хора, не съм казал на майка й. Дайте ми акъл, какво да й кажа. Тя ли има да види? При което някакви майки на София, не знам, какво ме вкарали в една група. Беге, мама. И тия като ме подкараха, и она, моята ми вика, имаш ли нещо общо с това? Викам, не знаех как ти кажа, аз търся съвети. Да. Е, вика, браво, бе. Много добре. А, знаеш какво? Ти си стана медийна личност. Искал ли си? Искал ли си да използваш себе си като реклама за бранда ти? Бе, тук е 80 градуса. Спре, това. Не, бе, ти си облечи балтона, а? Спре. Спре, ако викаш, пусне такива тик. Не, аз ме знах с шапка и с ръкавици. Да. Мога. Не, бе, много хубаво, моля ти. Искал ли си да бъдеш медийна личност, след като... Знаеш, това ми беше мечтата. Не, Сашко, да. Когато влизах на пазара, като Льолю Льолюв с брат му, с 3,20 в джоба, и си викам, коя е най-голямата фирма за почистване? Василка. Да, не мога да сте чули за Василка, да, всичко знае Василка. Да. Те са мама и тата на почистването. Абе, стане ли въпрос за почистване? Василка. Да. То си е синоним. И ти ходи се бори с Василката, не става. И си казвам, един ден мечтата ми е, като стане въпрос за чистач или почистване, да кажат Бонанза или Бачорски. Така. Пак Кенеф, Менеф, няма проблем, както иска така ме наричат. Да. И почнах страшно много. Всичко, което изкарвах, го налиях в реклама. Всичко, което изкарвах в реклама. Всичко, всичко. Искам ти кажа, че във времето това ми свърши много работа. Естествено, зад рекламата ти трябва да имаш покритие. Трябва да може да имаш услуга. Защото реклама без услуга, без продукт, това е гилотина. Ти приключваш. Има го. Така че рекламата, особено в... То не е само в България, тук сме девета глуха. Но рекламата в този свят е нещо незаменимо. Това ти е едно от големите звена, така ли? Рекламата ли? Да. Е, наистина пръскам много в реклама. И усилия, и ресурси, пари, и време. Другото, което е, аз съм малко по-перде. Семия тая. Моите радиореклами са скандал. Братле, скандал. Не съм чувал нищо по-велико по радиото от това. Ти знаеш какво е скандал, нали? Аз не мога. Аз съм моите, бате. Бяхме, мисля, че пак бяхме с него. Той ни е и менеджер на терен. Нали, имаме и друг менеджер, който е букинг, менеджер на терен. Но ни е и шофьор. Той ни вижи навсякъде по всички събития. Бяхме с него в колата. По едно време чувам аз Жени Калканджиева. Разправя как фърлява яйца. Как изобщо се умяхте, кой ли ти даде тази идея или твоя ли, така бързо да реагирате, че да вземете Жени Калканджиева да я напишете такъв абсурден готин текст. Всички и да направите са такава реклама. От до. Браво, браво. С изключение на тая на Азис. На Азис рекламата е... Аз съм претихен. Здравейте, аз съм Василка, но... но днеска се казвам да, Бонанза. Но работя в Бонанза. Би не, било смешно. Му е топ, много е готина. И като му пратих текста, той е велик, между другото. Това е един от хората, на които свалим шапка. Да. Нали, като... Абе, огромен е. Всичко, което е постигнал, малко хора могат да направят. Един е Азис. Аз не съм виждал други да го правят. Един е. Това значи и малко. И му пратих това нещо, обаче се минава 2 часа, той ми вика следното. Да, не имаш ми доверие. Остави ме аз да запиша реклама, ще ти пратя готовия продукт след 2 дена. Да. Викам, човек, супер. Окей, супер, ама не знаеш, че аз съм малко по... Викам, имаш ли ми доверие? Да. Окей, пращам я след 2 дена. Стара реклама скъсах преди години. Да, това ми също ми е много интересно. Какъв... как гледаш на рекламата? Това е достатъчен отговор, наистина. Това, но много важно с покритието. Това е много важно. Нямаш и не харесва, когато казват, че... Е, какво си рекламата много наблъскана? По-сериалността е... Има... Знаеш какво има всъщност желанието? Имаме една табелка в къщи, брат. Покрай рекламата да те чуят, да, и да предизвикаш интерес. Ако те извикат, каквото им да им е мнението за рекламата, да знаят, че ще получат това, което трябва. Mm-hmm. Това е. А цената, брат? Цената на услугата? О, от доста време насам не работа ефтино. Защото знаеш знам колко струвам. Това исках да кажа.
Има една табелка в нас, много хубав. Много хубава мисля, съм си я записал. Така да. Не, не забравяш. Да. И съм сигурно, просто сигурна табелка. Сега не му е формулирано точно както е там. Там е много поетично написано. Но, що го да казваше това? Удоволствието от ниската цена умира бързо след, след разочарованието от лошото качество. И остава доста по-дълго разочарованието, отколкото удоволствието от ниската цена. И, и съм го забелязал в много от нещата, изключи услугите. В продуктите дори е така. Най-елементарно. В бързооборотните продукти дори е така. И си купи една батерия за 80 стинки и си купи 3 лева. Удоволствието от ниската цена умира веднага. Нали, в смисъл, разочарованието остава много по-дълго. Спрях да работя като хора при клиентите, аз ми казвам, не работя с най-ниска цена. Аз знам какво ти давам. Знаме ние хора, които... Ако аз съм лицето... Искам да те питам нещо, извиняй. Разкажи ми това, защото ще отговориш на половината от това, което искам да те питам. Сега се усетих. Моля ти се, кажи за цената. Кажи за цената. Ако аз съм лицето, около себе си имам екип, който, за мога аз си позволя съм тук час, два, шест, 30 минути да не си дигам телефона. Имам екип, който е машина 24 часа. Това са едни 40-50 човека. Точно така. Менеджери, администрация, управленци, ръководители, които всеки един момент сега къртат и взимат решения, точно, за да върви всичко. Така че рекламата е реклама, желанието е желание. Нюха, окей, нюх. Трябва да имаш и нюх да си получат нещата. Да. И нямаш екип, значи отваря кофата, си гмурка и вътре екипа. Като... И аз така смятам. Това е абсолютно. Без екип си никой. А за да имаш екип, що стоят хората с тебе? Що са екип? Защото или получават нещо, или виждат, или им даваш нещо допълнително. Не говоря за пари. Парите са най-важното нещо, защото всеки от тия хора работи за пари. Но редом с парите има отношение, поведение, съпричастност. Това да ги слушаш, да говориш, да сте близки. Без това не става. Сам човек има един лав, нали, той за столетата не е. Защото си трошиш крака и... Да, Слави разбата. По гадния начин. Слави, живи и здрава те. Славчо. Славчо така направи. Стара Загора си чупи крака. В туалетната. В туалетната ли беше? Да, в банята. Капал са. Къде ще влезне този огромен човек в вана, бе? Какво дири от този човек в вана? Той не мога влезна от тази вана, от Стара Загора хотел. Аз съм бил в същия хотел, го знам. Това аз не мога влезна от тази вана. Той какво са наврел там? Не, не, нещо са наврел. Както ще те даде? Отишила. Какво искаш да ме питаш? Е, излетя. Ох, и ти... Е, копале, сега това въпрос трябваше да е. Това беше въпроса. Не, не, ще се сета. Но исках да ти покажа един клип, който Хаджи е подготвил за клип? Тебе от участието ти в Ергена. Не, ще го... Кой се базика? След 8, след 8 и половина. Жена ми от град Смолен, той се базика. Няма коте, моля те, няма... Един клип от предаването Шеф под прикритие. Това е първият сезон. И да си поговорим набързо за това нещо. Докато аз се сета за въпроса. Хайде, Доли, имаме ли звук? Да. Давайте да видим, колеги. Доли, интернет имаме? Не, извините, аз съм Даниел Бачорски, собственик на фирма Бонанза Бачорски. Старши, здрасти, Гомоле. Моля те, качва се на една кола. Аз съм на Черковна и на Мадрид. На ъгъл. Бате, мръзни малко, бате. Той не знаеше за това. Той не вижда. Той не вижда. Така ли си, дали си с мене? А кой е това? Това е баща ми. Върти се около мене от не знам колко време. Той не вижда. Бъркаше доста. Това е гнусна. Не, тя е чисто нова. Туалетната е гнусна. Туалетната сега ще я направим идеално. Мирише лошо. Поведението им през цялото време беше на доста отчаян младеж. Абсолютен обитак. Малко не ти гада, ме. Гади ти се. Това трябва и наврат, кога не ти се гади? Да. Нещо, не знам реакция. Тук отскоро е смалката, като вършам газе. Това трябва да повръщам. Бе, така се ръкали? С ръкали покрай? Той избива ли се хубаво? И да, те не са мръсни много. Може да ги твърдиш ръкавиците. Ти как пожелиш, може да ги вършиш, да? Толкова ме вбеси, че аз забравих в този момент къде съм, какво правя. Еми, то жените трябва да го чистат. Не, това го чух се жените, че трябва да го чистат. Погледни си кошовете. Погледни си кошовете.
проблема? Това нормално ли? Не. Еми не е нормално. Защо го допускаш това да бъде така? Проблема е това, че Дени Обърчов ти ми направи по-късничко да съм тук на работа за 3 часа. А ти искаш да говориш с него ли? Да. Знаеш какво? Искаш ли да говориш с него сега? Виж, че крайно време ти покажа. Ето, заповядай. Аз съм. Нали искаш ли да говориш с Дени Обърчовски? Заповядай, говори с мен. Мислиш, това е нормално? И да ходиш през цялото време да обикаляш за жените да говориш, ще не работят. Защо не си ни кошт? Погледни там, разни погледни, това ще обърнеш и покажи проблема. Това нормално е. Приключваме, това не е допустимо. Аз няма да продължавам така. Ти ми носиш името и през цялото време се държиш по този начин. Един кошт си изчистила. Смали си, ти няма ми носиш името. Съм ти решаваш ти това. Да, аз решавам. Какво значи съм ти решаваш? Голямо приключение това, брат. Извади ме от равновесие. Аз съм много компромисен човек, обаче. Като прекали някой, това е безумие. Тя не ме познава, тя не знае кой си, тя не ме е виждала. И аз, нали, между другото, предаването, много хора са ме питали, нагласено ли? Да. Сигурно гласът на тук и на там. В моят случай не, аз имам толкова народ, които са и толкова често се сменяват, да, че те на 2 месеца, на 3 месеца, на 5 месеца, на 2 седмици, има и с години хора работят. Mm-hmm. Няма как да ме познава. И идва нов човек, плюс това, чистачите, те малко приличат на това, което, нали, в повечето случаи, особено по моловете, на това, което съм аз вътре. И ти ме пускаш, ще ме обучаваш да чистя, има и някаква камера, снима се някакъв уж филм, реклама. Да. И ти си скандална. Несериозно. Тук отнесох 2 милиона критики, че се държа безобразно и че съм цървул. Ти си бил виновният тук. И тук. Значи изяраха ми газа. А как, как ти казаха, че е трябвало да бъде? Виж сега, като показваш дефинитивност по телевизията, малко така, нали, сега всички трябва да сме по-европейци, по-широко скроени, по-професионални. Тук професионализъм в моето поведение нямаше. Ама аз знам това много как съм го взел, знам какво ми е коствало и знам, че тя ходи и с извинение, тя сере след мен, разбираш. Но на гърба пише Бачорски, нея никой няма познава, но всеки знае кой съм. Стига, откачих втория сезон в другия мол, една тя мина, клиента, она го бие през краката и викам, бърди се. Така ли ще, да. Как? Ела тук. Майка си трака. Ревът. Ти, моля го накарам да реве и да се излага човек в предаването. Не мога. Екшен. Но пак казвам, това са нормални неща. Да бе, ти щом запален буст ти е нормално. Що това да ти не е? Шантаво е, брат. Много обичам живота. Ти това ми е написа горе. Много обичам живота. Имам любим филм. Имаш ли любим филм или книга? Коя? Кой? Коя филм или книга искаш? Филм. Коя? Филм. Любим филм ми е Завръщане в бъдещето. 1, 2 и 3. Ама базикаш ли ме или сериозно? Не, базик. А книга? Робин Шарма. Почти всички неща на Робин Шарма, да кажем. Монаха, който продаде своето Ферари, например. Харесвам лидера Деститу. Ами по-скоро не. Особено пък сега. Сега вече с очилата ще пробвам, между другото. Може да се получи. Не може. Аз имам дислекция, ми е много трудно да чета. Буквите правят така, изчезват, изобщо приключения с мен и той има дислекция. И при нас четенето е много по-трудно, но да са живи и здрави... И той има дислекция, да не съм само аз. Да. И ти. Да са живи и здрави Storytel и Blinkist, тия две апликации, които там вече някой ги е прочел. И това ме спасява много. И така че през тия две апликации аз много слушам аудио. Имам любим филм. Казва се Shawshank Redemption. Изкуплението Shawshank с Морган Фриман. Не знам дали сте го гледали. Значи това е филм... Слушал ли си песента Изкушение? Моята със своя Тифнов. Да. Написах я след като гледах този филм. За 13-ти път след като го гледах. Де? Аз мразя да повтарям филми. Не, го гледам гордо всяка година. Да. Защото в мига, в който го изгледаш, ако си адекватен човек, ти знаеш какво имаш. Защото има страшно много неадекватници, които те не знаят какво искат. Гледай го този филм и помисли. Ти, живот е пред тебе, човек. Я те затворя там, блъскай, прави струяте и такова. Да, виж, виж какво се казва, ти си свободен. А що ми си свободен? Мога постигна всичко, разбираш ли? Да. Всичко. Ние сме хора. Решавам, че ще правя нещо. Отделям всичкото време на света и го постигам. И няма кой ме спре. Мога и да полета. Мога. Само да го поискам. И имам всичките възможности. Хората сме... Много ги мраза в едно отношение. Аз не мраза никой, но мраза едно поведение.
седи на дивана, тоя диван просто вкъщи, гледа и мога ти каже всичко за твоя живот и къв цървул си. Да, аз не сме всеки ден. Чакай, се, стани, бе, излезе, направи, постарай се, кажи, ева, никога в живота си, никога, това ти го казвам и се заклявам в двете ми деца, като истински цигани се заклявам. Никога в живота ми аз завист не съм изпитал. Никога, бе, аз заклявам се, не знам какво е това чувство. Видя ли, че някой успял, аз казвам, бах, майка, ева, ева, бе, само той знае през какво е минал. Да, точно така. А пак аз мога да само да видя и да открадна, да науча нещо. Ева, шапка долу. Велико е. Хората не сме такива. Хората сме злобни и сме завистливи. Свободен си, човек си, здрав си, прав си и болен да си. А ходи дързай, бий се в живота, бе. Да. Не. Та, човек, това аз, го обожавам. Аз бях в Big Brother. Всички те гледаха. Нещо такова, да. Като излезнеш, точно така се чувстваш. И докато си вътре се чувстваш така. Докато си вътре си викаш, мале колко неща съм могъл да правя. Не. Дали, и колко... Свободно. Да, да, бе, в смисъл, елементарни неща ти правят впечатление. Знаеш, имаш един такъв момент в къщата там. Стоя на двора и вече 2 месеца по-късно започвам да чувам камионите, които минават по пътя отвън. И си викам, а това винаги ме е дразни от този звук. В момента този звук ми звучеше като звука на свободата, брат. Точно като свобода. Я викам, гледай, като свободен човек, пали се камиона, кара на някъде. А аз не мога излезна вътре. Да, знам, че... Много. Ти от края до край. Ми спечели го, да. Почват, обръщаш внимание на някакви неща, които преди това не съм чувал изобщо, брат. Примерно, че в София има птички. Това изобщо не съм... Не ми е прав впечатление. Там ги чува, е. Чуваш всичко, брат. В един момент всичките ти сетива и проблеми и ежедневие е изтръскано от килима. И сега си само ти, сетих се какво искам да питам. И сега си само ти и сетивата ти. Ти вече не мислиш за сметки за ток, сметки парно, сметка вода, никакви сметки. Телефон, не. Закъснявам за среща. Не, не закъснявам. Никъде не ходя. Нищо не правиш. Сетивата ти са толкова чисти, брат. Да. Но само сетивата. Главата ти е така. Мармала. В главата си е така, да. Особено с хора, които са събрани така, че да не си отговаряте на характерите. Да, никой няма да ви събере там, че си снимат как ядат и пият. Това само ние го правим. Как ти повлия на тебе като физическо лице, като тото, като персона, като... Как ти повлия това нещо? Било ми много като медиен образ ли имаш преди това? По-скоро и двете ми интересуват. И ти като физическо лице, като тото, не медийния, неизвестния, и като ония популярния. В двете, как ти повлия? Ми като медий, но естествено ти помага. Но 90% бих казал от случаите, хората, които влизат в Big Brother, после никой не помня, че са били в Big Brother. В смисъл, той е буст. Директно, само един бърз ракетоносител, даже не ракета, а фойерверк това. Так, за малко. Ако ти успееш след това нещо да продължиш да го направиш, окей, но 90% не успят. Остават си еди кой си от Big Brother, еди кой си от X-Factor, еди кой си от талантите. Нали? Това нещо после трудно се прескача. Аз имах щастието, медийно това говорим, имах щастието да не ми е върха на кариерата, че съм бил в Big Brother, нали, че съм спечелил Big Brother. Не ми е било това върха на кариерата. Не мога да кажа, че е щастие, такова не мога да кажа, че е късмет, а работа е. Значи, за да не ти е това върха, трябва работа. Хората, някои се надяват, че това ще им е върха и това и си им остава върха, нали, на кариерата. А в личен план? Както и наче. В личен план, брат, тогава разбрах нещо много фундаментално за хората, което преди това не знаех. Я да ти ме е интерес. Да, брат. Винаги съм си викал, бе, аз си взимам добри решения. Аз, примерно, понеже аз съм същия, не съм виждал, не съм чувствал завистта, брат. Не съм, как ти кажа, бил съм девствен в това отношение. Не, тук станахме всичките евати, да девиците сме тук. Не става това, нямам това предвид. Имам предвид друго. Не знаех всъщност, че хората са толкова лоши. Аз мислех много по самариански гледах на това. Много по-леко. Ей, хората не са лоши, те не мислят лоши неща. Те правят нещо. Обаче там, защото когато те няма, разбираш какво са казали. За пръв път... А в живота го няма? Или е много рядко? Да, не, повечето пъти го няма. Да. Нали? Но там не мога да избягаш от това. Веднага някой идва и ти казва, дали Big Brother ти пуска, дали... И ти си такъв, защо говорят така? Аз нищо не съм направил. Нали? Това, че съм седнал така, с кръстосани крака, и е така,
те са ми обидени половината къща. Това било, тото ни мрази, тото не иска да е с нас, тото вижте го как страни, вижте го как надменно ни гледа, защото аз гледам така. Как гледа надменно, как, какво това поведение, млад мъж, пак гледай какво самочувствие. Аз съм седнал така и така, мема боли глава. Разбираш ли това, значи мема боли глава и поглеждам към некои. Аз бях номиниран друга ценица. И в един момент си викам, абе брат, така ли е в живота, навънка? Хората, едно такова действие, така ли го разбират? Да, баш. Тогава разбрах, че всъщност хората не са толкова добри, колкото съм си представил допреди това. Защото хората около мен са знаели, че ме боли глава. Разбираш ли? Но осъзнавам, че 90% от зрителя не е знае. И съм така, леле, аз съм толкова лош човек в момента, че ме боли глава, брат. Че те са, той е високомерен, нагъл, какъв е той? Как те промени това? Еми, спря да ме боли глава. Не, просто, брат, почваш да мериш това действие, всяко действие. Да, да, ама почна ли се променеш и примерно да обръщаш внимание на хората, за да не си помислят нещо? Или почна си викаш, аз съм човек, майната ви мислят си, потискате. А, Дани, и от двете, брат. Не мога така такова нещо. Е, редно, така е правилно. Питам те, защото аз съм същия казус в моя живот. Да, и се чуда. Сега съм ли диванче прас? Вчера влизам в метро Бургас. Да. В магазина ние го чистим и влизам в туалетната. И влизам в мъжката с чистачката да й проверя туалетната. Mm-hmm. И да й покажа, ако нещо не ми хареса, да проверка правим. Да. Влизаме, гледам мъжката празна, викам, влиза и Виолета, Виолета влиза. Обаче в този момент на писуара един мъж седи и той си върши работа. Пикнал. Викам, чакай, стой малко, стой тук, че сега. И да ми говори, ако трябва. Не бе, аларма за детето, трябва да взим детето. Гаси ме тока. След малко. И така. Е, кажи ми, дай! Исках да те питам едно много важно нещо, което се сетих най-накрая. Дай, дай, мане, че кажи, кажи, какво правим с тия хора с пръхсмокачките, които идват вкъщи да ми продават пръхсмокачка за 5000 лева за индустриално чистене. Е, ти си от ако си купиш такова нещо. Ето, това искам да го кажем на хората, брат, защото той идва, аз съм си купил чисто нов диван. Чисто нов. Той идва, слага го на... Слага тази пръхсмокачка и тя вади песък. От не, дивана ми. Ме ми стана зле, брат. Тя песък ще извади от косата, ако искаш ми извади, няма проблеми. Да, какво правиш тия хора? Идват вкъщи и ми продават индустриална пръхсмокачка. Веднага друга гледна точка. Да. Колко пари ти искат? 5000? Така. За шиба на пръхсмокачка? Едно пралена диван струва Коколатор Академия. Е, добре де. Коколатор. Едно пралена диван да струва 50-70, 80 лева струва вече. Да. Айде 80. 5000 делено на 80 е равно 63 пранета. 63 пранета. Бъркаме. Колко години стави? 80. Толко са 63 пранета. Диван се пере веднъж на... В най-добрия случай да го переш на 3 месеца. Да. Еми, делено на 3... 21 пранета. Делено на 4, защото са толкова в годината. Това си 6 години, човек. 6 години. Колко пъти знаеш за тия 6 години, ти ще изпереш дивана с тази проксмокачка. Е, да, ти го отговора. Ама той чисти и килима. Той от килима копале само дет не извади живо пиле. Един, аз котенце ми викам, скрил с едно котенце в килима, дай го извадим. Да. Не, килим ти го изпърът е 8 лева. Идвам до дома, ти вика, взимам... Че смучи, вика, че смучи отпаднала кожа от матрака, брат, на спаването. Сега, ние сме хора, тая кожа тя се люпи. Да. Не знам дали знаеш. Създавало се бактерия. Най-големия създател на прах в света. Mm-hmm. Това е човешката кожа. Ние сме най-големият отделител на прах. Няма коли, няма прах, заводи, да. Няма. Ние отделяме прах. Защото това кожа, тя да, като да. Ние сме си змии. То се люпи, прави, струва и така. Мон ти продаде по тая логика и слонче вкъщи да си имаш за всеки случай. Да си ти стои и ти пази сянка. Да. Вместо шторите. Да. Стигаме ти от лица. Добре, да съм щастлив, че съм отказал. Абе, дай ми телефона това, че ме звъна. Просто ми се сториха малко много с пръхсмокачка. Виж, жена ми вика, хубава е, викам. Добре, аз ще ти вкарам Петбона. Контраоферта. Не стига, че купих сега една за 1700 пръхсмокачка, ужас. Ма ти си от екстракторна машина за пране, която ще ми върши същата работа, мога ти намеря за 8-900 лева. Топ, ма топ. Верно. И си я пери по 60 пъти, колко си искаш дивана. 5000 лева. Па то ти е 5, знаеш колко са за него. Ти по-добре му дай 1000 лева в джоба и ще ти кажеш, гледай ме някак. Да. Мани някакъв повечечко на реклама. Не, защото те ходят по домовете, брат. Защо правят такава реклама? Защо не, нямат външна реклама, а такива фирми ходят по вратите? Това е бизнес, бизнес, бизнес. Има различни модели на бизнес. Той дойде един рус,
с къса коса. Не, мен не ме гледа. С зелени очи. Като влезна и вика, аз съм Иван, викам, не, ти си Даниел. Викам, ти си Даниел. Той вика, не, съм, викам, ти не ми обяснявай кой си. Муняв, Дюни, Муняв. Не, Беломуняв. Там викаме във врата. Ти сега като се завърташ, там ще чуеш. Оня Беломуняв е едва. Аз бех Руздол преди една-две години. Вече така ли, а сега какво? Вече съм плешив. Беше ми последен сезон, минали. Не, ти ми разбираш, ти ми разбираш. Тук има много разбрани хора. Да, има. Аз не те разбирам, за щастие, за щастие. Мали, брат, чуй, много ти благодаря. Да, изкарах си невероятно, поговорихме си много хубаво. Можем още много усещам, просто усещам как можем. Това е още едно културно, да ставай и си ебавай путката, майчина. Че си имам работа. Не, трябва да си имам детето, разбираш, трябва да си имам детето. Хората знаят, че аз съм възрастен мъж. Да, ти кажа едно последно на здраве. Да. Сериозно? Съм ти благодарен. Да, благодарен. Няма да карам колата. Обещавам, ще ме вземат. Не, не, аз си имам. И ти си имаш човек да те докара, да те вземе. Добре, е, тук тогава ли, толкова ли си татуирам, бе? Обожавам татуировки. Върм, я сабър, че ми покажи, я така да приключим предаването по татуировки. Тързан ли ще? По татусяра, бе. Само по татуси. Ей, ето, виж, гей. Павел Ивенц, бейби. А, каква музика слушаш? Бързичко, че ти е мамата си на джаз. На тема музика, алкохол и алкохол. Не, не, не съм чест. Аз съм виски помяр, разбираш. Значи слушам всичко и пия всичко. Е, това е начина на живота. Не, не се смей, моля ти се, човек. Живота, какво е? Живота е... Какво е? Живота е добър, не, живота е хубав. Какво ми написа горе? Обичам живота. Обичам живота. Обичам живота. Да, господа, на гости ми беше човек, който обича живота и, и живота най-вероятно обича него, така както гледам. Дани... Келефан! Другия път да вземеш тайко. Мани, то не ма дой.